Здравейте! Днес продължаваме с второто видео от серията за каналите за маркетингова комуникация в интернет среда и ще поговорим за Twitter. Сред основните социални мрежи, използвани за рекламиране, са Facebook и Twitter, защото притежават най-голям брой потребители, безплатни са и са лесно достъпни. Така, започвайки рекламиране в социалните мрежи, първата успешна стъпка на един специалист е създаване на бизнес профили във Facebook и Twitter, заедно с вече създаден уебсайт или блог, към който да се насочват хората. При създаването на профил в Twitter е много важно името, тъй като то се изписва винаги. То трябва да бъде кратко, ясно и запомнящо се, така че хората, когато го видят, веднага да разпознаят компанията. Twitter е много подходящ за кратки съобщения. Потребителите обичат да четат кратки, информативни, интересни новини. Също така може да се отбелязва за какво става въпрос, с какво е свързан даден пост, с хаштаг. Например, ако качим от нашето заведение някакъв вид съобщение, можем да сложим хаштаг с името му. Също като постовете във Facebook, твитовете в Twitter се публикуват от потребители и излизат в новинарския поток в хронологичен ред. Същия новинарски поток има и реклами, или така наречените промотирани твитове. Тук е моментът, в който маркетолозите могат да блеснат, позиционирайки техен промотиран твит в потока новини на потребителя. Така наречените Twitter карти са големи интерактивни медии в рамките на потока от новини, като съобщението в тях трябва да съдържа максимум 140 знака, но може да включва изображение, заглавие или call to action бутон. Потребителите могат да споделят съдържание, ретвит и така то да не изпъква като вече платена реклама. Друга иновация от Twitter е възприемането на метода на въртележка за показване на реклами. Тези реклами са подобни на Twitter картите, но могат да бъдат разглеждани хоризонтално, като по този начин не нарушават новинарския поток. Не забравяйте, че от красив и интересен профил няма никакъв смисъл, ако никой не знае за съществуването му. Особено ако сте платили за някои твитове. Когато популяризирате своя профил, е добре да се възползвате от всяка възможност, публикувайки го на различни събития, информационни бюлетини, телевизия, радио, вебинари и така нататък. Twitter разполага с няколко чудесни инструмента, с които да сте на върха на социалните мрежи. Какво включват те? Първите, това са така наречените Twitter Lists. Тази удобна функция ви позволява да сегментирате и организирате последователи в група от профили в Twitter. Например, ако работите в технологичното пространство, вашият списък може да се състои от най-добрите компании, към които технологично ориентираните потребители проявяват интерес. Доволни потребители, равнозначно на лоялни последователи. Втората група са така наречените Social Plugins. Подобно на Facebook, Twitter използва много от тези плагинс, за да предизвика желание за споделяне на съдържанието. Тук включваме бутоните Share a link, Follow, Hashtag и Mention. Третата категория са Advanced Search. Много бизнеси използват тази функция за търсене на други бизнеси, които желаят да следват, като по този начин те могат да следят конкуренцията, за да бъдат в крак с индустриалните стандарти и да се включат в съответните разговори в сферата на дейност. Четвъртата категория са Geolocation Services. Те позволяват на потребителите да добавят местоположение към постовете си, информирайки своите последователи от коя част на света твитват. Петата категория са Multimedia Elements. Позволява се добавянето на мултимедийно съдържание към твит. Twitter дава възможност за разговори между индивиди да се провеждат както никога преди това. Освен това е много публичен форум, който може бързо да разруши отделен вид или фирма, но и дори е по-бърз при изграждането им. Със силният хаштаг е отговорен за привличането на вниманието към значимите тенденции в света, за други думи имаме достъп до глобалната сцена. Подобно на Facebook, Twitter предлага възможност за достигане на повече хора чрез реклами. Чрез използването на реклами в Twitter могат да се създават кампании, които да отговарят на конкретни цели, да печелят последователи и да ангажират участниците. По
популяризирането на твитове, както непромотираните твитове, може да включва хаштагове, мултимедии, връзки към уебсайта и предлага същите форми на ангажираност, отговори, предпочитания, ретвитване. За разлика от непромотираните твитове обаче, при промотираните е възможно да се таргетират непоследователи по демографски признак, интереси, ключови думи, география, устройство, сходство с настоящите последователи и така нататък, като се заплаща само когато някой се ангажира с конкретен твит. Независимо дали се промотира съществуващ непромотиран твит или се създава нов, бизнесът може да достигне до нова аудитория и да увеличи присъствието си в Twitter. Популяризираните твитове могат да се появяват и на други места, освен в новинарския поток на потребителите, включително и в резултатите от търсенето. Поред BI Intelligence, добрият процент на ангажираност на популяризиран твит ще е около 3%. Подобно на промотирания твит, промотираният профил може да бъде насочен към желана аудитория. Въпреки това, той се различава по формат и съдържание. Рекламата включва кратко описание на ползите от следването на дадения бизнес в Twitter, както и логото на компанията и призива за действие. На този етап рекламиране има възможност да се таргетират потребители, които са подобни на съществуващите последователи, подобни на влиятелните фигури в индустрията на бизнеса или споделят интерес към продуктите, услугите и проблемите или концепциите, свързани с бизнеса. Рекламираните профили се появяват по най-различни места от промотираните твитове. Този рекламен избор се определя на база цена на проследяване. Плаща се само когато новите посетители изберат да следват профила. Промотираните трендове показват теми на интерес в различни държави по време на 24-часовия прозорец и са обозначени в модул. Въпреки че се актуализират на всеки 24 часа, те могат да се популяризират и за няколко седмици. Препоръчително е да се използват за големи корпоративни брандинги кампании, когато трябва да се достигне до масова сравнително нецелева аудитория или при стартиране на нова продуктова линия. Подобно на продуктите за ремаркетинг на други платформи, Twitter ремаркетингът позволява да се насочват само потребители на Twitter, които вече са посетили сайта на бизнеса. Twitter, подобно на Facebook, дава възможност един специалист да поставя реклами, които помагат да се постигне увеличаване на трафика или реализациите в уебсайта, увеличаване на броя на инсталациите на приложението или ангажиране с него, както и повишаване на последователите. Цените на рекламите в Twitter се основават на действия, различни от кликванията. Налага се цена за конкретно действие въз основа на типа на реклама и се таксува с фиксирана цена само когато потребителят предприеме това действие. Независимо дали изпраща информация чрез компанията, следва или ретуитва. Налични за така наречените Twitter карти, които позволяват да се прикачват снимки, видеоклипове и други мултимедийни файлове към твитовете. Те са безплатни, но въпреки това се изисква платежна сметка за създаването им. Други социални мрежи, навлизащи все повече и заслужаващи отделно внимание, са LinkedIn и Pinterest. Без съмнение, LinkedIn е най-добрият канал за осъществяване на професионални и бизнес контакти. Въпреки че потребителската аудитория е по-ниска в сравнение с други канали, LinkedIn предлага възможности за реклама с по-лесен достъп до целевите групи. Подобно на Facebook, предлага опции за популяризиране на публикации, които се появяват в новинарския поток на потребителите. Не е изненадващо, че наличните категории за насочване на аудиторията на LinkedIn са различни от категориите при Facebook или Twitter. LinkedIn обикновено позволява избор между няколко елемента в дадена категория, като например длъжност, фирма, училище, области на обучение, опит, умения, трудов стаж, възраст, пол и други. Структурата на ценообразуване на LinkedIn е подобна на Facebook и Twitter. Посочва се дневен бюджет и цена на офертата въз основа на плащането на клик и цена за 1000 импресии. Както и при другите канали с съществуващи рекламни опции, LinkedIn също трябва да одобри рекламата.
изисква минимален бюджет от $10 на ден, като таксува еднократна такса за активиране от $5. Като цяло, рекламирането в LinkedIn е по-скъпо, отколкото при Facebook и други рекламни канали в социалните мрежи, защото предоставя така желаната и подробна целева аудитория. Целта на тази платформа е да свърже специалистите по света и да им даде възможност да са по-продуктивни и успешни. Платформата е създадена през 2003 година, а през 2016 има вече 347 милиона потребители от повече от 200 държави. Може да се каже, че е социална мрежа за професионални цели. Тя дори може да донесе престиж на една фирма, ако служителите имат профил в нея, защото показва индивидуалните качества на екипа. Когато създаваме профил в LinkedIn, ние изграждаме имидж, с който продаваме нашите услуги. Точно поради това трябва да внимаваме какъв стил на изразяване използваме. Добре изреченията да бъдат smart, specific, measurable, achievable, relevant and time-bound. Има опция за добавяне на снимки и видеа, които ако се управляват добре, могат да направят профила ви забележим и жив. На тази платформа фокусът е върху различните ни умения, които ние самите, нашите приятели и колеги добавят. Освен това можем да добавим и препоръки, които са ни били изпратени от друг профил, с който сме свързани. Съответно, колкото повече умения и препоръки имаме, толкова по-привлекателен е нашият профил. Трябва само да се грижим той да е актуален и да изглежда по най-професионален начин. Стана ли въпрос за изграждането на мрежа от контакти в LinkedIn? Принципът е колкото повече, толкова по-добре. Можем да добавим контакти от имейл, алумни, колеги, приятели, семейство. Можем да последваме всеки го с профил в мрежата, за да може да споделим профила си с някого. Просто трябва да му изпратим така нареченото Vanity URL към нашия акаунт. Освен това съществуват и LinkedIn групи, където се развиват повечето дискусии, както и LinkedIn страници, подобни на бизнес страниците във Facebook, свързват брандовете и техните фенове. За създаване на страница в платформата са нужни поне 5 LinkedIn профила, в които се казва, че съответните специалисти работят за вас. След това, използвайки бизнес имейл, заявяваме, че желаем да създадем LinkedIn страница, за което попълваме информация за това къде е седалището, URL, броя персонал, индустрия, в която извършваме дейност, година на основаване и дали компанията е частна или публична. Накрая добавяме лого и бранд, а по желание мултимедия информация за служителите. И личните и бизнес страниците в LinkedIn са превъзходни маркетингови инструменти, стига да са управлявани по ефективен начин. И така, скъпи мои приятели, в моя канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. Успешен ден!